Моето име е Катерина Трайкова Нурджиева. Родена съм в Горна Джумая в 1922 година. Много съм на Гоце Делчев, пръв братовчет на таткове. Они двамата са от брат и сестра деца. 16 години тръгнах по пътя на Гоце Делчев. 22 години станах секретар на Методий Домновченков, като пръв председател на Македония. Работих премного честно, като залюбена, като мой татко. Всичко, що трябваше да се направи за Македония, се правеше и денем и нощем. Все, що е най-убаво, що е най-почтено, за да расте Македония честно и достойно. Сега имам 96 години. Всекога мисля на Македония. Сакам да поръчам на македонски народ един аманат. Секайте и чувайте за веки веков Македония.